изометрична екстензия с динамично хващане на тежест на диск. Упражнение, което ще заздрави цялата задна верига. Работим статично и в същото време динамично с ръцете. Много подходящо за различни видове спортове, които отговарят и имат нуждата от хващане на топки като баскетбол, за вратари, волейбол. Работим за реакция, също контрол, координация. Страхотно упражнение за задната верига. Може да стартирате с такъв тип машина, който е на 45 градуса. А ако имате и GHD машина, това е прогресията, още по-сложно е, защото сме хоризонтални. Така че пробайте упражнението, в зависимост от повторенията, постепенно може да качвате и килограмите на дисковете. Успех!